Мерси. Моля. Не. Николи по принцип ги миеш тези неща? Не. По принцип не. Иначе къде ги миеш? Само днес да. Само днес. Ага. Това е чудесно място. Какво? Какво казваш? Викам, това е чудесно място за мен. Спорт много бързо. Ми пробвай да може да се случи. Металните канти, какво те притесняват? Ти от металните канти ги дадеш дъжка? Ами не, мен ме дразни, че цапаш водата на фонтана най-малко. Аз няма да я нужда. Не, я цапам водата, защото утре ще сменят водата. Добре, утре ще сменят водата. Скарай се на хората, където си къпат кучета.